Аз съм Найрен Тодоров, а вие гледате на концерт с БНТ 2. Днес ще стане дума за един от най-големите български композитори. Повечето от вас познават неговата музика, може би не винаги осъзнавайки, че той не е автор. Веселин Стоянов. Представител на второто поколение български композитори, известни с това, че работейки активно с българския фолклор, в същото време те са довели българската композиционна школа до небивал прогрес. Представителите на второто поколение български композитори са Панчо Владигеров, Любомир Пипков, Петко Стайнов и, разбира се, Веселин Стоянов, както и много други. Както виждаме, едни от най-популярните личности в българската музика. Веселин Стоянов е роден на 20 април 1902 година в Шумен. За разлика от Панчо Владигеров, за който мнозина смятат, че е роден в Шумен, където той е израснал, но всъщност той е роден в Швейцария, Веселин Стоянов наистина е от този град. Неговия баща, Анастас Стоянов, е бил от едно от най-прогресивните семейства за времето си, освен всичко друго, свързани родствено и с Добри Войников. Братът на Веселин Стоянов, по-голям от него с 12 години, е един от основоположниците на българската пианистична школа – Андрей Стоянов. Андрей Стоянов учи първоначално в Цариград. Там има преподавател от Австрия и съответно решава, че трябва да продължи своето обучение в Виена. Връщайки се след Виена в България, той се оказва един от най-известните пианистични педагози в България. Може би точно Андрей Стоянов оказва влияние върху бъдещето на своя по-млад брат Веселин Стоянов. Веселин учи първоначално пиано при баща си. 20 годишен е приет в Музикалната академия в София, където учи пиано при своя брат Андрей. Вероятно, именно поради влиянието на Андрей, след завършване на Музикалната академия през 1926 година, той заминава за Виена. Трябва да отбележим, че дори и по това време, следването в Виена, както и концертирането, пътуването по света, е било доста скъпо занимание, но Веселин Стоянов е имал своя почитателка от Америка, която е финансирала неговия талант, съответно неговите пътувания. Във Виена той учи 4 години и интересното е, че заминава за да учи пиано и учи пиано при Виктор Ебенштайн, но във Виена той се впечатлява от виенските композитори и решава, че иска да учи и композиция. Така той започва своето обучение при Франц Шмидт. Трябва да се отбележи нещо изключително важно. По това време във Виена работят най-големите композитори на неговото съвремие. Върху музиката на Веселин Стоянов оказва голямо влияние Рихард Щраус. Също така той е впечатлен от музиката на Дебюси и особено много от музиката на Вагнер. В свои писма до близките си в България пише освен това, че е страшно много впечатлен от един друг виенски композитор Арнолд Шенберг. Връщайки се в България през 1930 година, Веселин Стоянов е сякаш друг човек. Това е един вече овладял себе си композитор, който има абсолютно завършен стил. В едно и също време Веселин Стоянов пише българска музика с български фолклорни елементи. В същото време това е един от най-съвременните за времето си композитор на Европа. Нещо, което е много важно да се отбележи като разлика между двамата големи композитори на второто поколение български композитори Панчо Владигеров и Веселин Стоянов, е, че докато Панчо Владигеров използва готови мотиви от българския фолклор, песни, които всички познават, мелодии, които на хората говорят нещо,
Веселин Стоянов сам измисля своите мелодии, но те са с фолклорно звучене, така че хората да смятат, че е нещо познато за тях. Всъщност, говорим наистина за авторска музика. През 30-те години Веселин Стоянов обикаля цяла България, изнасяйки концерти като пианист, и което е много интересно за такива като мен, и като диригент. През 1933 година, заедно с други български композитори, те решават да основат Дружество за съвременна музика. Хората, основали това дружество, днес са легенди. Освен Веселин Стоянов, съосновател и първи председател на това дружество е неговия брат Андрей Стоянов, също така Панчо Владигеров, Петко Стайнов, Димитър Ненов, Любомир Пипков, Цанко Цанков и други композитори, които действително са променили историята на българската музика. През 1947 година това дружество променя своето име и днес ние го знаем като Съюз на българските композитори. През 1937 година Веселин Стоянов започва и своята преподавателска дейност и съвсем скоро след това той е открит от професорите на Музикалната академия, които го канат да преподава в нея. От 1943 година Веселин Стоянов е професор в нашата Музикална академия. Не само това, но по време на войната и до края на войната той е нейн ректор. Години по-късно, от 1956 до 1962, той отново става ректор на Музикалната ни академия. Междувременно той е толкова влиятелен вече в обществото, че дори бива за кратко и директор на Националната ни опера. Веселин Стоянов оказва огромно влияние върху българската теоретична школа, която днес би била немислима без него. Освен това, той има една поредица от изключителни ученици, известни за нас днес композитори, като Александър Текилиев, Иван Маринов, Виктор Чучков, Филип Павлов и много други. За съжаление, на 29 юни 1969 година Веселин Стоянов умира в София. Неговия брат, който е с 12 години по-голям, го надживява с няколко месеца. Това е накратко историята на големия композитор, но всъщност какво е написал той, с какво е останал в нашата музика. Важно е да се спомене, че за разлика от много други български композитори, сякаш в Веселин Стоянов има някакво вътрешно разногласие в начина, по който той пише своята музика. Поради тази причина могат много лесно да бъдат откроени две тенденции в неговата музика, съществуващи паралелно. От една страна, народното начало, което той много често успява да съчетае с един типично негов хумористичен стил. От друга страна, съвременния, модерен европейски композитор, който освен всичко друго обича да пише и по исторически теми. Негови хумористични произведения, например, са операта «Хитър Петър» или известната сюита за оркестър «Бай Ганю». От друга страна, когато си говорим за историческата тема, една от симфониите му, неговата втора симфония, се казва «Велики Преслав», но също така имаме «Папеса Йоана», което е единственият му балет, или втората му опера «Саламбо». Като казах опера, Веселин Стоянов има общо три опери. Първата написва почти веднага след завръщането си от Виена. Тя се нарича «Женско царство». Втората му опера е по романа «Пред стените на Картаген» от Гюстав Любе. Интересното е, че по този роман е писал опера и друг голям композитор – Мусоргски.
Ако чуем тази опера, ще забележим, че в музиката на Веселин Стоянов може да се чуят интонации, които ние познаваме и от музиката на Рихард Щраус. Определено Рихард Щраус е имал огромно влияние върху Веселин Стоянов. Всъщност, може би това е една от причините, поради които Веселин Стоянов е един от най-добрите български инструментатори в историята. Третата опера на Веселин Стоянов се казва Хитър Петър. И това, което е доста интересно за нея, е, че той написва през 1945 година, недоволен, решава да я преработи и я преработва в продължение на 13 години. Премиерата е през 1958 година под диригентството на големия български диригент Константин Илиев. Веселин Стоянов е имал доста голям проблем със съдържанието на тази опера. Определено, той е искал да напише нещо свързано с българския фолклор, с популярен герой от българския фолклор, какъвто е Хитър Петър. Когато започва да пише историята, се оказва, че въпреки многото дребни, интересни истории, свързани с Хитър Петър и неговите перипетии с Настрадин Ходжа, всъщност липсва голямата нишка, която може да направи една опера, един театър или един филм. Това е едната от причините Веселин Стоянов да се намеси и да участва в писането на либретото на операта. И в новото либрето, освен историята на Хитър Петър с Настрадин Ходжа, има и втора паралелна история за любовта между Иглика и Дамян. Вероятно, Веселин Стоянов е осъзнавал, че операта няма как да съществува без любов. Неговият единствен балет, Папеса Йоана, има също доста интересна история. Премиерата на балета е през 1969 година. Към този балет има писани и две симфонични сюити. Интересното е, че премиерата на първата сюита е от Софийската филхармония под диригентство на Добрин Петков през декември 1966 година. Три години преди премиерата на балета. Говорили сме си преди за Стравински, знаем, че през 1910 година той пише своята Жар птица и после пише три поредни сюите – 11-та, 19-та и 45-та година. Как тогава обаче Веселин Стоянов пише сюита за по балет три години преди премиерата на балета? Нещо повече, 1967 година Веселин Стоянов пише втора сюита по този балет. Истината всъщност е много проста. Истината, че балет е готов много по-рано, но Веселин Стоянов не е бил съвсем сигурен доколко е добър този балет и затова е създал по него, преди премиерата, две сюити, които да бъдат изпълнени, за да види реакцията на публиката. Естествено, когато говорим за Веселин Стоянов, първото, което се сещаме, не са неговите сценични произведения, а инструменталната му музика. Причината е в голямото му майсторство в оркестрирането. Той е написал две симфонии. Има три концерта за пиано, от които критиците смятат, че третия е едно от най-високите достижения на съвременната музика на 20 век. Има концерт за цигулка, концертино за цигулка, концерт за виолончело. Има произведение, наречено Рапсодия, както и известната празнична увертюра, която е звучала винаги, когато ние искаме да представим България по най-красивия начин.
Когато българските музиканти искат да представят България по начин тя да бъде заобичана от хората в чужбина, обикновено ние свирим празнична увертюра от Веселин Стоянов. Такъв беше случая и за председателството на България на Европейския съвет, което бе открито с празнична увертюра от Веселин Стоянов. Може би моето любимо произведение обаче ще си остане Бай Ганьо. Това е гротескна суита, писана по Алеко Константинов. Всъщност, Веселин Стоянов е имал навика да пише по български автори. Славейков, Смирненски и така нататък. Тази суита е в 4 части, подобно на симфония, и започва с описание на, може би, едни от най-интересните случки на Бай Ганьо. Това, което е толкова интересно за мен, че когато представям тази суита в чужбина, чужденците смятат, че може би всъщност Бай Ганьо е един изключително позитивен герой, заради музиката, която е написал Веселин Стоянов. Първата част, която е в сонатна форма, се нарича Бай Ганьо пътува. В началото ние можем наистина да чуем влака. Можем да си представим какво вижда той през прозорците на влака. Изключително интересни на пръв поглед фолклорни мелодии, написани от Веселин Стоянов. Втората тема представлява тема в кларинет, звучаща сякаш свободно, безмензурно, в акомпанимента на арфа. Това някак се ни препраща дори към Дебюси. Можем наистина да разберем колко е била красива България за Веселин Стоянов само по тази част Бай Ганьо пътува. Втората част, която аз може би харесвам най-много, се нарича Бай Ганьо във Виена. Тя е в двуделна форма и естествено в началото ние виждаме Бай Ганьо във Виена, как той се опитва да продава своето розово масло, как се среща с хората, как се опитва да им подлага своите номера, кога успешно, кога не, до момента, в който Бай Ганьо забелязва красивата виенчанка. Ако направим тук един аналог с друго подобно произведение на един от най-великите композитори, Джордж Гершин, написал произведение «Американец в Париж». Аналогът е много лесен, Бай Ганьо във Виена. Естествено, американеца в Париж също среща красива парижанка, но Гершин използва типичния американски блуз, за да опише срещата между американеца и парижанката. Какво прави обаче Веселин Стоянов? В момента, в който се появява виенчанката, ние чуваме красив виенски валс. Трябва веднага да ви предупредя, че този красив виенски валс също е авторска музика на Веселин Стоянов. Виенчанката е представена с красиво соло на концертмайстора. Постепенно Бай Ганьо се опитва да се сближи с нея и ние можем дори да забележим в музиката напрежението на виенчанката в момента, в който се появява Бай Ганьо. Той се опитва да влезе в нейния виенски стил. Говорили сме си и преди за валса, знаем, че валса пулсира на три. Какво се случва при появата на Бай Ганьо? Той запазва тази пулсация на три, но той все пак е Бай Ганьо и не издържа. И пулсацията на три остава, но от красив виенски валс ние изведнъж се оказваме в средата на бурна, тежка ръченица.
Как ли е реагирала венчанката, можем да разберем от нейната реакция, която се чува в музиката, тъй като опита на Бай Ганю за контакт с венчанката завършва с звучна плесница. Тази плесница в оркестъра звучи с инструмента камшик. Нисходящи пицикати в оркестъра показват колко бързо настроението на Бай Ганю изчезва. Но да не си помислите, че всичко свършва тук. Да, частта свършва тъжно, Бай Ганю е самотен, но той попада в третата част на произведението Бай Ганю в банята. Това е една сложна триделна форма, изпълнена с български ритми и в която можем действително да чуем ужаса на виенчани от скоковете в банята на Бай Ганю. Трите части на тази сюита наистина могат да ни накарат да си представим съвсем ясно историите на Бай Ганю. Това, което обаче е странното в сюитата, е последната, четвърта част. Това е и бавната част в сюитата. Обикновено знаем от историята на класическата музика, че бавната част може да бъде втората част, третата част, но почти никога последната част. Веселин Стоянов е един от онези автори, които нарушават традицията. Бавната част в сюитата е последната част и колкото и да е странно, в нея не се говори за Бай Ганю. Частта се нарича На село. И можем да кажем, че тази част показва цялата любов на Веселин Стоянов към България, към българската природа, към българския народ. Вътре дори има имитация на кавал от класическите инструменти в оркестъра и има едно огромно изграждане, което завършва с апотеоз на България. Това показва за пореден път отношението на Веселин Стоянов към България и защо в крайна сметка, след като е бил толкова добре приет в Виена, той се завръща в България, за да даде своя живот и своето творчество за нас. Днес Веселин Стоянов е един от най-обичаните български композитори. На него е кръстено и училището по изкуствата в град Русе. Освен своите оркестрови произведения, Веселин Стоянов пише естествено много камерна музика, много пиеси за пиано, младежки албум за млади пианисти. Понеже няколко пъти споменавам, и въобще това е винаги в моето съзнание, когато аз мисля за Веселин Стоянов, за това колко изключителен оркестратор е той. Кои са най-добрите оркестратори измежду композиторите? Тези, които могат и пишат и филмова музика. Веселин Стоянов не прави изключение. Той е писал и музика към филми. Дори за изненада на тези от нас, които смятат, че преди 100 години в България нямало нищо, един от филмите, за които Веселин Стоянов е писал музика, е Страхил войвода от 1937 година.